Здравейте всички, ми гледате, аз съм Асен и в този епизод ще правим ревю на сървъра PvP България. Нека започнем с това, че сървър е на версия 1.8.8 и няма нито резиденции, нито факшени, така че оцелявате се едно на синглплеер. И да, в момента сме на Warp Info, тук има информация за сървъра, какво представлява левел ниво в системата, как да повишим левел нивото и топ левел нивото. Оставим малко време да може да го прочетете, може да паузирате клипа. Тук пише всяка събота и неделя от евент от 8. Регистрирайте се в сайта на PvP България. Може всяка седмица да спечелите награда, като финиширате Warp Parkour. Тук са цената на кит. Така. И да, това е, нека започваме с разглеждането на ларповете. Първият ларп, който ще разгледаме, е Warp Change. Само искам да ви кажа, че ще снимам в този сървър често клипове. Това е превюто само. Така, тук имаме един селинг, който може да разменяте мечове за по-добри. Но за да размените трябва да имате също много добри мечове. Така че аз за сега съм беден, само имам 7 златни ябълки, един кучо медали и полшанки. Така, само да кажат хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Така, следващия ларп, който ще ви покажа, само да махна капслока, е Warp End. Така. Сега, на Warp End, той е повече PvP Warp, отколкото самия End. Тук може да идвате, ако сте добре подготвени, не е сериозно, идвате само ако сте много добре подготвени, защото тук са, както виждате, Full Diamond брони с невероятни мечове и тук могат много лесно да ви убиете, затова идвате само подготвени, повтарям ви отново. Така, следващия Warp е Warp Event, в който се събират още 3-4 Warp, сега ще ви обясна. Както разбрахте, Warp Event всяка събота и неделя от 8 часа евент тук. Както виждате, този Warp е огромен и освен това в този Warp се съединяват няколко Warp, Warp Jump. Всъщност това са мини игри, обаче има специални Warp-ове за тях, както и де. Тук има Sprint, Jump и други различни мини игри. Например, днес в 8 часа ще има евент, може да дойдете и да вземете нужни материали, да играете мини игри и пак да спечелите награди. И да, нека преминаваме с следващия Warp, който е Warp, значи Leaves, Labyrinth, Jump и Force са част от евента, затова преминаваме направо на Warp Nether. Така. Ето виждате, днес ще има ли евент, да. И ще има. Ето го и Warp Nether, много е хубаво е направен, мен много ми харесва. Потрудили са да го направят. Тук също целта е да идвате да правите PvP, обаче този вече Warp прилича на истинския Nether след точка там, след това мястото малко 100 блока на там, вече може да чупите и вече Nether става същински Nether, както е на синглплеера. И може да си взимате материали, може да намерите Nether Fortress, ако имате голям късмет. И там има добри неща, които може да вземете. Следващия Warp, допускаме паркур, защото той е част от евента, е Warp PvP. Като сега виждаме Enda и Nether са ларпове, на които може да си биете, а пък Warp PvP вече направен само за това. Тук може да идват и такива, които нямат само диамантени брони, както на End и Nether. Тук идват и виждал съм, аз съм влизал доста пъти в този сървър, виждал съм и такива, които са съвсем без брони и ги убивах, но после идваше някакъв диамант и не ме убиваше. Така че да, и тук трябва да идвате подготвени, защото много лесно могат да ви убият. Следващия Warp ще ви покаже Warp PvP Shop. Така, там може да си купувате неща за PvP-то, то от името си показва. Така. Ето го и Warp PvP Shop. Тук имате материали за полшанки, брони, мечове, лъкове, златни ябълки и полшанки, с които може да си купувате, ако имате пари, и да отивате да си биете, за да спечелите още повече брони и неща. Следващия Warp е Warp Rank. Сега ще ви покажа как да си вземете ранковете.
ако разбира се искате да платите. Ето ги и различните ранкове. Ранг VIP времетраенето му е 3 месеца, на всички ранкове май времетраенето е 3 месеца. Имат различни команди, например Warp, ранг VIP има TPA, BAC и Kit PvP. Ранг Elite, който струва вече 6 лева, има Feed, Cut, Repair, All, Workbench. Frank Warlord има вече 12 лева и има командите им C, Ender Chest Hut, Kit War, има 9 холмове, пчели и бонус материали. Следващия е Rank Legend, който вече е 18 лева и един от най-добрите. Има топ, има ниер, има спаунер, има спаунер на пик, кал, chicken mushroom. Има 15 холма, има всички китове на предишните и най-вече добрия е ранг Титан. Той е 24 лева, има безкрайни холмове, защитен чест, има валут PV1, има може да пише цветно в чата и има всички други китове на предишните ранкове. Така, следващия Warp е Warp Smooth, който и аз вече не знам какво е, сега ще видим. Пропуснах Warp Mob Grinder, защото там има невероятен баг. Когато снимаш, той и без това има. Така иде. Ето го и Warp Smooth. Warp е направен за увеличаване на FPS-а ви. Поздрави от екипа. Значи тук може да идват те също да се бият PvP. Обаче на тези, които са по-зле компютрите, могат да идват тук и няма въобще да им лаги. Както виждате, арената тук е изчистена. Няма никакъв лаг. И да. Може да дадете тези с по-зле компютри, може да дадете тук. Следващия Warp е Warp Snake. Този е част от евента, който пак повтаряме всяка събота и неделя от 8. Да, ето го. Така, следващия Warp е Warp Spooky Kit. Това ще ни върне май обратно в Warp инфото. Не съм напълно сигурен, сега ще видим. Да. Това вече ви го показах. Тук можете да си купите с намаление Warp Spooky. Как му беше името? Spooky. Да. Той беше специално за Halloween, макар че Halloween мина преди месец. Още имат намалението. Цена 9,60 и има много неща. Така. Следващия и последен Warp е Warp Trade. Warp Sprint е част от евента. Последния Warp е Warp Trade. Интересното хора тук е, че няма Warp Shop. Няма, защото той не ви е нужен при положение, че този сървър е направен само за да може сами да си оцелявате без други помагания. Та Warp Trade работи така, примерно с някакъв приятел се оговаряте да дойдете тук да разменяте неща и за да може да не ви измамат или да може да не ви трапнат, идвате тук и разменяте. Ето от едната страна единия, през тази дупчица давате нещата, другия ви дава и нещата се получават. И хора, да, мисля това да е от ревюто, влезете в този сервер, играйте, той е много добър. Пак ви повтарям версия 1.8.8, днеска от 8 има евент, елате и може да се видим. И до скоро!